Момчето, което говори с морето на някакъв странен език. Бургаски диалект, лек. Бургаски диалект. На 17.06. четвъртък. В Маймонарника. С любезното съдействие на Маймонарника. Димитър Таралешков and Friends. Ще го направим за вас. Вие за нас. Ще бъдем едно цяло яло. Sweet dreams are made of tears. Who am I to disagree? Travel the world and the seven seas. Everybody looking for something. Everybody, yeah, yeah. Rock your body, yeah, yeah. Everybody, Backstreet back, alright. Backstreet back, alright. 17.06. С любезното съдействие на Маймонарника, Таралеща, Чидава подсеща, Сармата Хари, Джофри от Джая Дакет, Миленита, Митачето, All Together Now, Keep the Music Heavy, 14.06. Шегувам се. 16? Не, майтап. 17.06. четвъртък. Remember. Обещавам я да съм там. Ти къде ще бъдеш? Think about it. Think. Take a minute. Think about it. Get it, Bill. Get, get, get.